Здравейте, дами и господа, играем в GTA 5. И сега правим една мисия на Тония. Сигурно и знаете. За втори път кара някаква кола и там мисля, че се разправя с някакви работи. И сега ще видим, като минем мисията, може да се подключим на Майкъл и да правим някоя друга мисия. Или ако Франклин има някоя друга мисия, може да направим нея. Сега не говорим, защото се съсредоточам. Добре, ще остава спокойно. Стига, бе, сега как трябва да става такова? Ще ме извините за моето шофьорство, сега не е игра от много време. И така, да, стреляме. Мисля, пасет, надо фала. Добре. Там мисля, че ни е гадже, затова, че хора да си вашите такова гадже. Лошо ще стане. Вземам си колата, така прави. Да, се обадих там. Добре, сега да видим някои мисии има, не? Има една на много далече. Ще видим. Докато пътуваме да това ще си говорим за нещо. Или ще спра на пауза, ако не се чака. Добре, ще спра на пауза и докато ида там ще пусна клипчето. Добре, дами и господа, стигнах до това. Половин час път направо умрях. В този... Как да направя този геймплей? Добре, как ти да? Добре, и сега май трябва долу да ида. Упс. Да, тук. Какво? Какво е той, бе? Аз се бе. Трябва да има това. Та ми се знае. Going, you don't see me? Do not let her get away. I heard you the first time, man. Oh. Let's go. Get her face, man. Hey, you really ain't help. Come on, well done on the rehab. Dodge. I got it. You don't believe it? She's slamming a speedball in there, man. It's journalistic gold. You're ruining life. How big like that? Да сега не говоря, защото... Man, they don't call her the silicone slatter. Добре, колко ще сме нужни? За как? God, I love her. Oh, man, no wonder this whole town's in therapy. Не, тя избяга ни. I'll nail it on this one. Set me up again. Добре, сега като ида на там... не се бързо тя. Fuck you, Beverly. This one's mine. Oh, no, he's not following you. Shit, he's getting the money shots. Where's your dignity, man? We're getting around. Йоу, дик! Сега ще отрепа. Get alongside him. I'll knock the weasel off. Трябва да отака. Stay on that bastard. Ти, кой? Опа, полиция. Get him. О!
О,